В Чирпан, родния град на големия български поет и революционер Пейо Яворов, бяха открити традиционните Яворови януарски дни. Огънят на неговата поезия беше запален в двора на къща-музея Яворов и пренесен от ученици до паметника му в градския парк, където бяха поднесени венци и цветя. Ние с вас сме тук не просто за да открием поредните Яворови дни. Не просто за да покажем, че не сме забравили поета, гения. Тук сме за да потърсим в душите си, има ли в тях зрънце, частица от онази душа, нежна, пламенна, съсредателна, която може да обгърне чуждата мъка и да напише арменци. Да потърсим в сърцата си, има ли в тях частица от онова сърце голямо, пламенно, което може да каже: аз отивам да се бия за свободата на братята си българи в Македония. Тази душа, голяма, нежна, това сърце пламенно, този гениален поет, те са български, на всички българи. Но честите Чирпан, защото има за син този гениален поет. Преди 142 години на тази дата затоптява сърцето на Пейо Яворов. Тогава, между другото, неговите родители не са били сигурни, че в първите дни той ще оживее. Но сърцето му се оказва силно. Силно започва да бие. За да се стигне до там, че днес ние 142 години по-късно с огромен респект, уважение, говорим за Яворов, за патриота на първо място, за родолюбеца, за поета, за гения. Аз се обръщам към всички онези млади хора, които са тук сега, към вас, уважаеми млади хора. За нас, чирпанлии, не е просто привилегия, а огромна отговорност да носим сърцата си гения на Яворов, неговите завети, неговото родолюбие, да го съхраняваме и да го пренасяме през годините. Целта на Яворовите януарски дни са именно да държат нас будни, да съхраняваме гения на неговото творчество, на неговата революционност, защото Яворов наистина е една огромна величина. Нашето желание е Яворовите януарски дни да върнат онзи блясък, такъв какъвто е бил през годините. И днес, за 52-ри път, ние отново да запалим огъня на Яворовата поезия, който да пренасяме през времето. Откривам 52-рите Яворови януарски дни, Чирпан, 2020 година. Във военния клуб се състоя премиерата на книгата «Непознатият Яворов», която съдържа 19 новооткрити документа на поета, сред които и 3 неизвестни досега негови стихотворения. Всички те са разчетени от доцент доктор Милкана Бошнакова. Всички документи са от 1912 година. Да, до сега се смяташе, че Яворов престава да пише поезия след 1910 година. Тези документи оборват тази идея. Ценните документи, публикувани в книгата, са откупени от фондация Яворов в началото на годината от колекционер в София. За целта са били необходими 27 000 лева, осигурени с помощта на Георги Първанов. Президентът на България от 2002 до 2012 година неведнъж е оказвал съдействие на музея на Яворов. Когато се разбра, че държавата не прави, уви, за сега нищо, за това, че се подготвя само едно издание, което само по себе си е едно много силно събитие, тогава поех ангажимента, развъртях на няколко бизнесмени и се оказа, че все още дарителското
чувство в българския бизнес не е отмряло. Откликнаха хората и господин Манджуков беше този, който даде необходимата сума. И в резултат на това ние имаме едно събитие, което откровено, силно, красиво допълва днешните яврови тържества. Според Георги Първанов, дарителите в България като цяло намаляват и е необходим специален закон, който да стимулира дарителството.